Може да колко казахте? 38 и нещо. Тридесет и девет. Още малко. Да. Още. Стига. Значи долу-горе, краите е тук, да е долу-горе на половината на ролата. Той ти ориентира. Колко да подари? 1 милиметър? Извиня, много. Тег на 40. В практиката бележим тук и с фломаса. Да не го целиш постоянно. Къде? Колко? 5 свича да подаря? Айде 50. Лъжа свети. Свети оно не свети, не виждаш. Четиридесет и едно. Айде. Гоша да ръписа. Че фаниш дали не успеете се, ръчки си разберете. Четвърт оборот. Не колко месеца. Тъй, 50. Дръжка да бъде. Сега. Четвърт оборот. Стъпка 2 ли беше? Сега ще ти е необходимо това нещо. Да не заминава на някъде. Да. Тъй. Четвърт оборот. Марти, мини от тази страна. Така. Четвърт оборот. Като четвърт оборот, но тук е так. Да. Добре. Четвърт оборот. Ако ще трябва да затваряш кръпчета, винаги режеш с около 200 мм по-дълго. Защото ще остават и несмазани краища. И накрая ги крайстваш. Четвърт оборот. Значи на четвърт оборот вече ако ти трябва прецизно да дойдеш. За еднакъв. Последното. Моля? При последното. Последното или... Сега както правим, нали, пускаш си, имаш да речем 20 литра. На четвърт всичките. Тър. Подаваш четвърт оборот. Тър. И така нататък. Давай пак.
човек не сега. Ете един суджук искам да ми окриви. Ще го замразим от фризера. Ще го окривим. Давай, давай, давай. Помагаш ли да... Оп, стига. Сега. Давай, давай. Как кука мама е. Стига. Работа. Давай. Така. Така доколко може да го обгърне. Сега ще... Кръжно. Значи като приближава към окръжност, може би по-мъничко. Стига. По-малко делът. Те пак опитай. Така. По-малко подай. Окей. Сега. Давай пак. Защото турмози. Тук намалява сцеплението. Почва да издува тук в страни, ако е забелязал. Спира и там дава наряден. Уенча се и лета. Чукнеш малко. Така. Давай пак. Прости. Давай. Ако съвсем леко почукнеш, дали ще го държи пак? Да? Да. Въпросът е зависи колко. Не, съвсем леко ако подадиш. Като е дител само не е смазано, вече Метала. почва да подпира. Ей, айде пак. Че ние измерихме колко е дълга.
Ето, ако забелязваш, ще оставя едно място. Винаги ще остава. Винаги ще оставят, че винаги ще се спре сметка с себе. Взема това. Колко си ти? 52. 53. Пъти са. Малко. Още раз. Гошо, дигне нашия дорник. Тази стулка ще освободим страните, да не... Няма нужда от този тормоз. Лекичко път тако. Да не подпира тук от страни толкова много. Не задържа.